Виж как се преизползва колоните. Ами те, не видя ли в една базилика колко много колони са нарязали? Там на базиликата имаше същото. Аре, марш там, бе! Няма да отка там, бе! Той не отиде преди, бе, тук. Шапката си по-хубава. Служи си шапката. Хайде. Ама главец. Попада сянка върху. Няма значение. Сега напредава колко е голямо трябва да си. Не е толкова голямо. Хули тук. Но аз си мисля, че това не е римско. Чакай да мина нататък. Обаче вътре е измазано. Това лоев се е събирало. Да. Друго е тук, тъй ми че вътре е измазано. Значи е малко и вода вътре. Резервар е било.